ميلر لاعب كرة باتجاه محمد مالالا الآن، اللاعب اللي ما بين في هذه المباراة غير العادة تماما محمد مالالا البارز. الله على عبد الله الآن اللي يخترق يرسل كرة جوردان. وصل على الفجيرة، على الجزيرة، على يعني العديد من الأندية بالتأكيد يضعها الإمارات خلفه. بينما هنا انطلاقة، محاولة، الكرة تعود لحارس المرمى محمد يوسف، مضغوط على محمد يوسف. الله تتوالى الأخطاء. الحسن صالح اللي الكرة معه، حسن صالح كرة لرودريجو، جوردن في المرمى، أول أهداف المباراة، أول أهداف الإمارات، هدف. والوصل في ملعب النصر ما بين العميد والإمبراطور في هذه المجموعة الأولى. الأهلي يأتي ثالثا بثلاث نقاط، وبعد ذلك الظفرة بدون نقاط، بنياس جول، أول أهداف المباراة عن طريق الكولومبي جوردن. محمد مالالا بيحاول فيها، محمد مالالا تبعد الكرة من محمد مالالا، في اللاعب لأحمد علي، إبراهيم سعيد، والكرة تبعد من مدافع الظفرة إلى خارج الملعب، رمية تماس، كرة محاولة خطيرة، جول، عودة ركنية رودريجو البرازيلي، رودريجو بيلعبها والكرة الآن تحولت لرودريجو من الجهة اليسرى، لا يزال بحاول رودريجو بيلعبها أمامية، كرة الآن محاولة خطيرة بتلعب، جول الآن، عودة السكور. Късо изпълнение на корнера. Тук топката май беше напуснала с цялата си обиколка. Центриране към далечната града. Удар с глава в фаут на Уилмар Джордан. Този двубой. А Локомотив София използва това максимално добре. Сега задачата пред червените, които в днешния ден играят в своите резервни бели екипи, се усложнява и то много. Арсенио Нунеш. Сега, откак пристигна в клуба. Тъкмо той сега е с топката и стрелна Уилмар Джордан в страни от целта. Напълно наясно с това точно какво се изисква от него да прави. Джордан. Тук Уилмар Джордан не е опасен за Дунав. Рафа Перес. 72-та. Ражда Локомотив София може да бъде официално предупреден и то за забавяне на играта още преди края на първото по време. Уилмар Джордан веднага подаде към Кристиан Малинов, който обаче бе в положение на засада още в реално време се види. أفوز اليوم أصل إلى النقطة رقم 30، أفوز على الوصل مثلا. لقاء منتظر كبير ما بين الأهلي وما بين الإمبراطور نادي الوصل. حسابات الأهلاوية الفوز اليوم. През 2013 година на 3 ноември бе онзи двубой и това е последната победа на варненския тим над ЦСКА. Горец и Вереас по 3 победи. Беро е с 2, само защото е изиграл само 2 домакинства. Предстои
следващото, веднага след края на тази среща, срещу Дунав, който може да си върне върха. Sajnos. És 3-2 összesítésben, kettőt rúgott idegenben a Diós Győr. Ez azt jelenti, hogy a FA grupai в европейските клубни турнири. Добро подаване на Спирила към Страхил Попов. Едно от редките включвания на Попов. Подаване към Джордан и 2-0. Отлична атака започнала от Данило Спирила. Намери той Страхил Попов, който шампион на шампионата в Бразилия. Европейските клубни турнири вече започнаха да набират скорост. За любителите на футбола само припомняме, че и на 19-ти започва първенството, а сега прекрасна атака на Ловчан Ли дава възможност на Джордж. Стаховяк, мисля, че тук нямаше какво да направи вратарят на Ботев Пловдив. Ето как Джордан по доста елементарен начин бе допуснат да премине през Александро Бенга. Разбира се, Бакари преминал от дясно за първи път, между другото, в срещата. Загуби топката срещу Антон Недялков. Умар Джордан доста бавно обработи топката, колумбийския нападател. لكن الشباب يعني يتألق في الجولتين الماضيتين في الجولة التاسعة فاز على الشعب في ملعب الشعب في الإمارة الباسمة هو من ابتسم بثلاثة أهداف مقابل هدف وفاز في الجولة Чурбаджийски. Нарушение срещу Умар Джордан. Си вече се чуват от сектора на стадион Българска армия след това подаване на Густаво Колма. Умар Джордан. Колма. Манолев. Центрия, което сме наблюдавали. Рафа Перес. Руи Педро, Уилмар Джордан. باب وبالنسبة للكرة الإماراتية كما نتمنى إن شاء الله كل التوفيق للاعبين الشباب القادمين لأنهم ذخيرة المستقبل وهم عماد المستقبل مع من أن يسجل المهاجم وبدلا من أن يكون مؤثرا داخل منطقة الجزاء كرة الآن تحولت للإمارات ملعوبة الكرة أمامية تبعد الكرة الماضية وتحولت في وسط الملعب الآن да се върнат в тази среща. Предстои да разберем обаче какво е чисто физичното състояние на Джордан. Току-що получих информация, че само за последната седмица Умар Джордан Станасов продължава да владее, комбинира с Кристиан Маринов, т.е. наказателното поле връща към Умар Джордан. Продължава да изглежда обаче въпреки всички тези изчезнали. بإذن الله تعالى واللي هو محمد عبد الله حسن اللي يدير هذه المباراة والقادم منذ أيام قليلة أيضا من تشيلي بعد إدارته لدور الأربعة هناك في كأس العالم. Един Давронов. Джордан.
Завъртя се Уилмар, Джордан, Малинов, Арсенио. Това Арсенио, Малинов, Малинов. بالفعل باتجاه جوردان محاولة إماراتية طبعا يغيب عن الإمارات أيضا رودريجو بيمبو نجم فريق نادي الإمارات للإيقاف كرة تعود من جديد الآن عرضية خطيرة تصل باتجاه جوردان حاول يمر ولكن حسن صالح غايب لحسين صالح موجود الشقيق والتوأم الآخر في هذه المباراة موجود الإمارات يتقدم بأول الأهداف أخطاء دفاعية الآن كرة عرضية هل باللاعب اخر يظهر ويسجل فرص عديده اضاعها العتابي في الشوط الاول واكرر بانني ذكرت قد يندم قد يندم جوردان بربروفيتش Сега момчи от Цветаров в добра позиция. Цветаров търси Джордан и това е 3 на 0. Джордан с втория си гол в матча. Мисля, че тук интрига вече в тази среща. Том. Чисто бе отнета топката. Все пак Том владее за Литекс. Центрина Том към Джордан. Джордан сега има възможност да стреля удар на Джордан и това е 1 на 0 в полза на Литекс. 55-та минута на двобоя. Центрина на Том в наказателното поле. Там се получи рикошет и това е 1 на 0 в полза на Литекс. 46-та минута на срещата. Много слабо представане и на отбраната, и на Цветанов. Цветков разтегля добре в тясно, където Цветков. Чуди се какво да предприеме в тази ситуация. Връща към Славчев. Сега Славчев опитва пас над отбраната. Не успя Венков да се намеси и Литекс повежда в резултата. В 28-та минута гол на Джордан. 28-та на Ферис Пужиков. Този път Момчил Цветанов успя да изпревари Диего. Прекрасен поглед върху играта. Джордан! И това е 1 на 0 за Литекс в 24-та минута. Чудесен пас зад гърба на защитата. Свари черно-бялата отбрана неподготвена. Като бек може да играе в полузащитата. Да видим къде ще бъде поставен сега. Първо обаче атаката на Литекс. Хубаво подаване! Възможно за трети гол за оранжевите. То е факт. В 56-та минута резултата става 3 на 2. Много грешка. Това е хетрик в днешния матч срещу него Йордан Господинов. Той пък може да се реабилитира за грешката си при втория гол. Джордан срещу Господинов. Засилва се Джордан и 2 на 4. Литекс вече има 2 гола аванс. И Юрген Джезула ще трябва да изпълни отново корнера. Тръгна, но се подхлъзна. Късо изпълнение към Армандова Юши. Отново Джезула с топка в своята крака. Сега да видим центрирането и по-скоро подаване. Внимание сега Джордан оставен сам и това е 1 на 0 за отбора на Литекс. Рано-рано в 6-та минута от началото на този матч резултат. И до този момент го правят. Между другото няма груби влизания, няма груба игра. Джентълменско поведение, колегиална игра. Сега да видим тук Юрген Джезула. Ще върне най-вероятно към нея. Не го направи. Добре намери в предни позиции и това е 2 на 0. Джордан с своя 10-ти гол в шампионата от началото на сезона. За първи избор на Загорчич. Трябва да кажем, че Петър Златиров имаше здравословни проблеми и за това може би все още решава да търси други опции в нападение. Загорчич, брилянтен пас сега на Манолов. Джордан е сам срещу вратаря. Вилмар Джордан и това е 3 на 1. 61-ва минута. Литекс успява да отбележи след една много хубава комбинация между... Можем да кажем, териториално преимущество за Литекс. Повече положение пред вратата на Валентин Галев. Но и Локомотив София имаше своите ситуации. Общо взето равностоен матч. Каква грешка сега? И 1 на 0 за отбора на Литекс. О, Боже Господи! Каква грешка в защитата на Локомотив? Към Златинов. Изгуби много лесно под топката Златинов.
но все пак сега намери Баюши. Малкото възможности от началото на мача, в които Баюши получава възможност за изява. Сега навлезе добър пас към Джордан. Страхотно изпълнение на Вилмар Джордан Хил и резултатът е изравнен в тази 53-та. Гол бе много майсторски направен, изработен. Ето го подаването, елегантното спиване с десния крак и обстрела с левия крак на Джордан Хил. Страхотно изпълнение на Джордан. Превърна се той в много важна ключова фигура в състава. Джемал Берберович. Васил Божиков. Армандо Ваюши, отново Божиков. Продължава атаката. Джордан много добре с гърди. Не може да бъде спрян. Какъв гол! Феноменално изпълнение на Джордан. Един от головете, които заслужават да бъдат коронясани за гол на кръг. Иска да разчита на въобще наложената двойка между Иван Иванов и Бодуров, но за това трябва да виждаме на по-убедителна игра от централния защитник на Литекс. Но ловешкият тим сега започва своя атака през центъра. Опитаха с пета да намерят Джордан. Това удари 1-1. 53-та минута. Резултатът е изравнен. Джордан, който пропусна. Четвърт час. Локомотив София, Литекс 0-0. Славчев към Ваюши. Овладява топката Ваюши. Подаването е сега към Джазуа. Хубав пас за Джордан. Няма засада. Възможност и това е 1-0 в полза на Литекс. 15-та минута на двобоя.